Ето ги юнаците. Заветното място! Невероятна красота! Да. Страхотно! Снимай навсякъде! Ама снимах, аз до сега снимах. Направо. Жестоко, жестоко! А не бе. Има време, сили и възможност, нека дойде тук. Абсолютно. Доволни ли сте? Я кажете, Цецко, доволен ли си? Жестоко! Жив ли си? Там малко шибано, между другото, аз исках се кача на камъка, ама нещо стигнах до едно место и повече не. се кача на всека. Аз не мога, мене малко ме фанашо беше, защото съм си бълва. Нашите са много тежки. Много. Се бавя майката. И става, че... Става чувство като Джон Рамбо във филма Първа кръв. Па ти си цял Рамбо, бе. Внимавай. Това е негова цита. Малко стане За първа малко кръв. беше. Ей, тук паднава 6 лития. Там исках да се кача, ама не можах. Аз съм малкият киндалър. Аз па никакъв кинг не съм. А па вие внимайте да не се батисате, че без вас няма да се прибирам. Чухте ли? Ще е трудно малко. Ние няма и да те пуснем. Да. Жестоко! Ама чудно е. Какво има от другата страна на камъка? Има яко езерце. Верно. Да. Аз ще обиколя камъка от оттатъка и ще го снимам. Жестоко! Жестоко! Ето.